Здравейте хора, аз съм Дейвид, на 26, скоро 27 години, от София. Работя като програмист от 5-6 години някъде и с времето, въпреки че пътувам до офис всеки ден, ходя си на фитнес 2-3 пъти седмично, гледам да потичвам от време на време. Въпреки това с времето от заседналия начин на живот ми се появиха различни болешки, дискомфорт, особено в областта на кръста, гърба. И дори имаше моменти, в които буквално не мога да седя на стола, въпреки че се изправя, спазвам всичките тези неща, как трябва да сте позиционирани ръцете, раменете, отстояние от монитор, всичко. Просто като седя цял ден на компютъра и ми започна да причинява дискомфорт. Много силен. Ходя в workspace, в който работя, имам лост, да се набирам, да вися някакви работи. Не става. Въпреки че тренирам, си стоеше. Дори наскоро започнахме и с хората от офиса да се готвим за Техран, да участваме, като тогава установих, че имам и блоки в глезните, дори като тичам, което е доста неприятно. И реших, че това да се мажа с разни гелчета, с странни билки, които уж да отпускат и прочие, не е решение, просто временно за маскиране на проблема. И затова реших, че ще потърся помощ от човек, който може по някакъв начин да ми помогне, който разбира тези неща. И тогава попаднах на Крис, който води тренировки по мобилност. И бих казал, че след няколко месечна работа се чувствам вече доста по-добре, доста по-подвижен съм. Определено нямам толкова блоки в гърба, той използвайки научен подход към различни упражнения, как могат да се прилагат различни раздвижвания. Успя да ме покаже, че всъщност не е необходимо кой знае какво голямо усилие, за да има прогрес и да чувствам тялото си по-добре и движението по-натурално. И в момента се чувствам осезаемо по-добре, с доста голям интерес и желание, всъщност като виждам на какво съм способен да продължавам да надграждам на това. Така че силно го препоръчвам с две ръце. Ако имате нужда от специалист в тази област, определено Крис е човекът.